И какво спасителката? Спасителката, дето ни падна и не можа да извади детето. Аз си го подадах, аз го извадих и го подадах. Следващия момент всички спасители се събраха и казаха, излиза, и дадаха един такова да чисти и да мие отзад събликалните, с един маркуш да оправя хигиената. Скриха я веднага, да не остава там. Те, между другото, и с това се занимават спасителите. Те си чистят сами басейна, няма хигиенисти. Изгониха я, тази изгониха веднага. Тя хукна да бяга, да спасява детето и със пъна падна отвън. После се оглежда 100 пъти. Дали си е намокрила гащите и дали не се е насинила, а тя шопарка някаква, дебела. Тя се е спънала в нейните си балдари. Да. Аз се видях, тя едва ходиш, ама спасител. Ние си играехме с Алиса и в един момент от трибуната там, те са 4 такива реда, трибуна, виждам и не чувам аз един родител, някакъв вика, ма крещи. И ми се изправила и така, маха, маха, маха. И аз само разбрах, че нещо се случва и само се обърнах и видях детето, че потъва. Едно движение, второ движение и го хванах така отдолу и го повдигам във въздуха, за да поеме въздух. А до него имаше някаква, де да я знам каква беше. Тя хванала детето за ръка, ама то седи под вода. И аз фактически го дигнах и като го дигнах и то... И оттам го вече подадах на спасителката, тя го хвана и взе да му говори нещо. А аз си обяснявам, че детето е със шнорхил и с маска и че му се е явно паднал шнорхила и то се е нагълтал с вода и почна да потъва. Екшън. Екшън, абсолютно.